Здравейте, дами и господа, аз съм Иван Самарджиев и днес ще играем Hero Zero. Сигурно ви изглежда, че съм слаб, защото аз съм на 75 левел, нали виждате тук. И кучето ми е на 6 левел. Сигурно се чуете защо съм толкова слаб и имам толкова малко слава. Това е защото много рядко си влизам в героя, когато ми е скучно да си влизам. И просто много често играя играта. И сега решил да направя клип. Да ви... Само тук да се види нещата. И ще ви кажа, ако си направите герой в Hero Zero, какво да правите. То сега аз създах един бот, дето е много слаб. И сега, после ще ви съобщенията. Добре. Отивам в начало. Трябва за мисиите. За мисиите. И тук са мисиите. Натискаш някаква мисия. Трябва да гледаш. И това, колкото ти е повече това, толкова повече минути и енергия си губиш. И понякога можеш да получаваш предмети, монети. Да. Такова. Добре, сега ще ви обясня всичко. Тук ви дават първоначално. Тук може да си гледаш показателите. И това са моите, както виждате. И тук може просто да си купуваш бостъри, както и от тук. И да, това беше тук. От тук може да изпълняваш мисии и колкото повече ви е това, дето тук ще ви го казах, толкова повече минути, или ако е много минути и е малко опита, значи монетите сигурно са повече. Да, и така. Изпълняваш мисии и ви се дига левела. От тук си купуваш дрехи, от тук се биеш с други играчи. Тук спускаш работа, за да изкарваш пари. Тук те подсилва точките. Тук специални мисии. Тук си купуваш бостъри, както казах. Тук ти е отбора. Може правиш каквото си искаш. Тук си гледаш на кое място си и другите на кое място са. И тук си купуваш пълнички. И това беше всичко от мен. Чао! Здравейте, аз съм Иван Самарджиев